да се провалим. Не е опция, хъсъл режим. Не човешка мотивация, но ответим. Гърми из цялата страна, родени с Бога в сърцата, меча ни е вярата. Църква Бояна Симеоново, в Дъргалевци и църква власт. Години минават, амбициите ни са вече доста по-големи от нас. Каква класа ги е, какво проше пред всичко велико, което ни зове. Смирено пред Бога отварям ръце за твоите цели, Боже, по земе. Ей, 4 години по-късно, нови истории, същите хора. Минаха братята ми през затвора, някои предадоха даже отбора. Бога намери ни всички, когато от него най-много сме имали нужда. За много от моите малки слушатели тая история няма е чужда. Улица Мръсна нас ни показа пъти към мръсна и черна игра. Улица Мръсна ни сложи на маса очива, че с демони и сатана. Да се оттърся, мисълта първа, питам се късно ли е сега. Никога не да се покажеш и прошка да искаш за своята душа. Видяхме от батковците в квартала какво е респект и авторитет. Бяхме обаче глупави и малки ведрени в грешния менталитет. Колко години живот на ръба, да ходиш по много тънък лед. Да мислиш, че като сложиш греха, ще се облечеш в просперитет. Имаш късмет, ако издрапаш, нещо скатаеш там на страна. Питам обаче какво е да имаш всичко в гърдите, да нямаш душа. Тъмнина, мръснота, даже и в група пак е самота. Самота, самота, обричаш се на вече самота. Да се провалим, не е опция, хъсъл режим. Не човешка мотивация, но ответим. Гърми из цялата страна, родени с Бога в сърцата, меча ни е вярата. Църква Бояна Симеоново, в Дъргалевци и църква власт. Години минават, амбициите ни са вече доста по-големи от нас. Каква класа ги е, какво проше пред всичко велико, което ни зове. Смирено пред Бога отварям ръце за твоите цели, Боже, по земе. Бога намирате като си долу разбит и силата му те издига. И какво като пред малките тегав си, като пред мен ти си шумига. Няма интрига, даже моля се за всички вас да се смили на душите ви Бога, да чувствате това, което чувствам и аз. Няма файда от тия придобивки, скъпи коли и версачи завивки. Ако на стари травми и комплекси, купени са да са само покривки. Трябва към Бог да построите мост с покаяние и пост. Душите ви често демоните гост, забавленията ви дявола хост. Не искам аз всичките тия палати, ако няма имам любовта ти. Не ми пука дали ще карам богати, иска внуците ми да бъдат богати. Може за всичките ми успехи, допринеси за твоите доспехи. Даваш ми всичко, за което помоля, тебе ще славя сега и вовеки. Да се провалим, не е опция, хъсъл режим. Не човешка мотивация, но ответим. Гърми из цялата страна, родени с Бога в сърцата, меча ни е вярата. Църква Бояна Симеоново, в Дъргалевци и църква власт. Години минават, амбициите ни са вече доста по-големи от нас. Каква класа ги е, какво проше пред всичко велико, което ни зове. Смирено пред Бога отварям ръце за твоите цели, Боже, по земе.